Рая, Да. ти какво правиш, мамо? Ами меса пластелин. Месиш домашен пластилин? Да, меса домашен. Давай сега меси, мамо, с брашно. Да, точно така. Браво, мамо, браво. Браво, мамо, браво. Хубави ръчички. Хайде, меси го, мамо, хубаво. После какво ще направим? С точилката ще го разточим и ще изрежем формички, нали, мамо? Да. Като сиянка. Като сиянка, като ваяна. Като ваяна, мамо, нали? Давай, меси. А на какво мирише, мамо, пластилина? Ще го помириша. На какво мирише той? На какво? На малинки. На малинки. Да. Сложихме му степче малинки. Да, така. Откъде купихме продуктите, Рая? От Къде ходихме? на магазина. Да. Зарепна. Айде, трябва брашно сега. Чакай.